Изводите, които можем да направим след промяната на член 267 са следните. Ако в данъчна декларация по член 55 от ЗДДФЛ и член 201 от ЗКПО е деклариран данък върху дивидендите с происход скрито разпределение на печалбата, няма да се наложи имуществена санкция. Сега, защо го казвам това нещо? Защото да, в тази декларация, както и вече споменах, не можеш да видиш с просто око, че този данък, който се декларира върху дивидендите, е с происход дивиденд от скрито разпределение на печалбата. Но въпреки това, данък, след като е деклариран, това е оповестено, в крайна сметка, идеята на тази санкция всъщност е изпълнена. Не се налага да бъде налагана санкция, при условие, че самото данъчно задължено лице е оповестило това обстоятелство и то под формата на деклариране на данък. На следващо място, като извод, който можем да направим, е следното. Ако в данъчната декларация по член 55 от ЗДДФЛ и член 201 от ЗКПО не е деклариран данък върху дивидендите с происход скрито разпределение на печалбата, защото не е дължим или защото данъчно задълженото лице е пропуснало да го декларира, но скритото разпределение е декларирано в годишната данъчна декларация по член 92 от ЗКПО, също няма да се наложи имуществена санкция. И третият извод е следният. Ако скритото разпределение не е декларирано нито в данъчната декларация по член 55 от ЗДДФЛ и член 201 от ЗКПО, нито в годишната данъчна декларация по член 92 от ЗКПО, трябва да се наложи имуществена санкция, като за дата на нарушението се приема датата на подаване на годишната данъчна декларация по член 92 от ЗКПО.